От тази година Мездра има два мъжки отбора в футболния шампионат на България. Създадения през зимата Локомотив 1929 вече започна участие в областната група на Врачанско. Отборът е съставен предимно от бивши играчи на Локо Мездра. Тимът ще играе домакинските си срещи на изкуствения терен на градския стадион. В първия кръг искърските пирати загубиха с 2-1 гостуването си на Монолит Манастирище. В събота в първия си домакински матч те разгромиха с 7-0 тимът на Аугуста Харлец. Всичките голове за успеха отбелязаха играещите треньори Валентин Пешунов и Николай Нинов. Мездренци излезнаха в следния състав: на вратата Александър Кръстев, защита Румен Славков, Тихомир Петков, Иво Василев и Николай Начев, в халфовата линия Емилиан Петров, Славчо Костов, Кристиян Кътов и Даниел Маринов, и в нападение Николай Нинов и Валентин Пешунов. Мездренци имаха пълно превъзходство през целия двубой и стигнаха лесно до успеха. Още през първото полувреме домакините отбелязаха 4 попадения. В 8-та минута Ники Нунов напредна отдясно и пусна топката към непокрития Валю Пешунов, който откри резултата. В следващите минути пък Румен Славков с прехвърлящ удар изведе Пешунов зад защитата и той необезпокояван вкара втория си гол. При идентична ситуация Славчо Костов изведе Пешунов сам срещу вратаря, който отново не сгреши. В края на полувремето Ники Нинов от пряк свободен удар покачи резултата на 4-0. В началото на второто полувреме, след асистенция на Пешунов, Нинов вкара втория си гол. До края на двубоя двамата отбелязаха още по едно попадение за крайното 7-0. Следващия двубой на пиратите е утре 6 септември, когато има междинен кръг и те гостуват на Ботев Бладарски Геран.